Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми министри и вицепремиер! Уважаеми господин Председател, моля на базата на Правилника на Народното събрание да не допускате... Ясно е, че има проблеми в управляващата коалиция, ясно е, че те ни водят тук до този дебат, но не допускайте да изместваме в този отговорен момент чрез политически изказвания, нападки, включително и на партии, които искат да се прилепят към някакво бъдещо управление, да изместваме същността на въпроса – оставките на министрите, новите министрите, политиките и визията. Моля ви да въведете ред в залата. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Костадинов. Други изказвания има ли?